Здравейте хора, аз съм Лубе99 и днес играем CS Warzone 1.6 и тук при мен е Пепи. Кажих. И ние си играем в един мап с кули, където може да се карат там или някакви животни. Да. И аз стоя не мога да карам. Оп, аре. Толкова стига. Въй. И то като снимаме. Ако искате да карате, мапа ще го има в описанието. О! Бързо, бе! Ела, пати, ела. Оп! Циганин тук. Ела. Гати, нубовете сме. Три на 2 сме. Този пък умрял. Не. Да, умря. Аз тям ела в кравата. Аре, беги. Другого циган ми купрай си. Купрай. То пък се бъгна. То пък зите се бъгна. Измъкнах се най-седни. Ти не ми прилича на нищо. Само на една количка. Виж. Че ли си? Да. То няма смисъл да се качваш отгоре. Аре, ако не го убием до 10 минути... Никой няма спечели. Латка, бе! Ела. Вижте се, бе! Спри се! Аре, те закликва, ела! Ела. Аре, бе! Виж го. Сори, че нямаше толкова. Чакай, бе.
То точно не е моя. Чай, че нали бях преди малко терористи и го помислих за моя. Ти ли се стои, бе? Значи ти си се смолила. Ела. Не бе! Къде си? Ти умря ли? На колко хъпа си? Аз съм на 67. Помогна ти кокошката, кой искаш от нея? То с моя мен ще да смачиш също. Взех му кила. Зарежи. Ти ли си на НЛО-то, бе? Ама вече не си. IP за сервер казах, че ще има в описанието. И да! И така, хора, тук сме. Също искам да ви кажа, че ние искам да ви кажем. Ти на слушалки ли си? Значи, имаме си един Ивайло в класа. Сори, ако някой се казва Ивайло, за нашия Ивайло казвам. И вървял се той. И така приключва историята. Мама. Фак. Ще има също епизод на Майнкрафт. С него. Той е админ, аз съм оунър. И обичес направихме двамата такова. Един warp, jump. Епизод с него ще след малко ще има в описанието. Таковата. И мисля това да заклипа. Аз бях хубаво и чао. Кажи бай. Ай.